За 3 минути няма право да прекъсваме. 9, 8, 7, 6, 5, 4. Тони, старт. 2, 1. Старт. Редовен. Обратно трябваше. Отпусни ги и върти, бе. Айде сега завъртай и тръгвай. Няма скорост, кой искаш? Така. Ей, това е. Над тях си, над всичките. Няма да се ударите там. Давай. Тръгвай, направо горе бочката. Няма да падаш. Дръж го да се качва. Даже можем сказать, что